Кук 2. 57. 57. При лекаря. При лекаря. Аз имам час при лекаря. Аз имам час при лекаря. Имам час за 10. Имам час за 10. Как се казвате? Как се казвате? Моля, седнете в чакалнята. Моля, седнете в чакалнята. Лекарят ще дойде веднага. Лекарят ще дойде веднага. Къде сте застрахован? Къде сте застраховена? Какво мога да направя за вас? Какво мога да направя за вас? Имате ли болки? Имате ли болки? Къде ви боли? Къде ви боли? Постоянно ме боли гърбът. Постоянно ме боли гърбът. Често имам главоболие. Често имам главоболие. Понякога ме боли коремат. Някога ме боли коремът. Съблечете се до кръста, моля. Съблечете се до кръста, моля. Легнете на кошетката, моля. Легнете на кошетката, моля. Кръвното налягане е нормално. Кръвното налягане е нормално. Ще ви направя инжекция. Ще ви направя инжекция. Ще ви дам Таблетки. Ще ви дам таблетки. Ще ви напиша рецепта. Ще ви напиша рецепта.